Здравейте на 30 октомври, понеделник в 17.30. Вие сте с Европейска Варна, аз съм Татяна Кисьова. Знаете, в това предаване за 6-та поредна година разглеждаме работата на Общинския съвет, постоянните и временни комисии към него и на администрацията, проистичащите решения от тези органи и на практика това, което се случва в дневния ред на града. Днес темите са няколко, като основният фокус е концентриран върху текущите ремонти в града. Знаете, булевард Левски, районът на Максуда, новият парк във Възраждане. Ще чуете коментар от страна на администрацията. И още предписания за опасни сгради, както и какво предстои за 31 октомври и 1 ноември, денят на народните будители. Поред на номерата, 138 стари сгради са получили указания за аварийно укрепване по член 72 алинея 3 от Закона за културното наследство, съобщиха от дирекция архитектура, градоустройство и устройствено планиране в община Варна. За 29 недвижими културни ценности са издадени заповеди от кмета на община Варна, задължаващи собствениците да извършат в определен срок укрепителни, ремонтни и други дейности. Собствениците са на различен етап от изпълнение на предписанията и изготвяне на необходимата проектна документация. Информацията за резултатите от проверките на изпълнение на указанията периодично се предоставя на регионалния инспектор в главната дирекция при Министерството на културата, в чието правомощие е да предприеме необходимите административно-наказателни действия. Знаете, тази тема по отношение на тези сгради от около 6 до 8 месеца се разглежда активно и се работи по нея от страна на администрацията. През 2015 година община Варна внесе в Министерството на културата предложение за деклариране на 157 сгради като недвижими културни ценности. До момента са извършени 4 огледа от експерти от Националния институт за недвижимо културно наследство, които трябва да одобрят предложените сгради, уточняват от ресорната дирекция. С оглед съхраняване на старинната градска архитектура, община Варна и Варненският свободен университет Черноризец Храбър проведоха две инициативи през пролета – архитектурно заснемане и обследване на структурата на обекти и недвижими културни ценности, в които община Варна притежава собственост и международен архитектурен конкурс, реставрация и устойчиво строителство. Представен бе пилотен проект за консервация, реставрация и устойчиво строителство на недвижимото културно наследство в централната градска част на Варна. Предмет на проектните разработки бе и жилищна сграда на булевард Приморски номер 117. За последователните системни усилия за опазване и реставриране на недвижимите паметници на културата във Варна, Камарата на строителите връчи диплома на община Варна по време на наградите Златен отвес 2017 година. И още една тема в аванс. Училищата и детските градини във Варна са готови за зимата. Проведени са подготвителните мероприятия съгласно плана за работа при зимни условия, съобщават от дирекция образование и младежки дейности. Актуализиран е планът за действие при бедствия и мероприятия по пожарна безопасност и защита на населението. Осигурени са необходимите инструменти за почистване на сняг, както и съответното количество сол, пясък и други материали. По време на летния сезон са извършени ремонти на котли, парни инсталации и други отоплителни системи в училищата Захари Стоянов, 4-та езикова гимназия, Гео Милев, Добри Войников, Елин Пелин, Любен Каравелов, Свети Климент Охридски, хуманитарната гимназия. Ремонти на отоплителните системи са направени и в множество детски градини, Доктор Петър Берон, Гълъбче, Детска радост, Крилатко, Мечо, Похичайка. Извършена хидроизолация на покрив на детска градина Моряче. На филиала е хидроизолацията на покрива на детска градина номер 17 Петър Берон. И като заговорихме за ремонти, вторият етап и строителство, вторият етап от проекта за парк Възраждане започна на 26 октомври, след като през юни миналата година бе завършена първата част, изграждането на игрище, открита фитнес площадка. Репортажи за двете излъчихме тогава. На откриването си спомням, че дори присъстваха и двама от
министрите. От днес започва създаването на същинската паркова зона, която ще бъде разположена на площ от над 36 000 квадратни метра. Теренът, който в момента е запустял, ще бъде превърнат в привлекателно място за отдих и спорт, обясни Христо Иванов, заместник кмета на общината. По-късно обектът бе проверен и от кмета на града Иван Портних. Проектът се реализира от общинския бюджет на стойност около 3 милиона и половина лева. Той предвижда изграждане на зони за пешеходци, велосипедисти, детски площадки, трасе за екстремно колездене, покрито с трислойна акрилна настилка за безопасност, осветление, паркова мебел. Чуйте сега подробности и от самият заместник кмет Христо Иванов. Започна вторият етап от проекта за парк Възраждане. Първата част беше завършена през юни с изграждането на игрище и открита фитнес площадка. Сега започва създаването на същинската паркова зона, която ще бъде разположена на площ от 36 883 квадратни метра. Теренът, който в момента е запустял, ще бъде превърнат в привлекателно място за отдих и спорт. Общата сума на обекта е 3 милиона и половина лева. С тях ще бъдат изградени пешеходни зони, детска площадка, велоалея, място за отдих и лятно заведение. Предвидено е и осветление. Продължаваме работата по изграждане на парка. Знаете, през предходната година приключихме първия етап с изграждане на спортни игрища и фитнес на открито. Предстои същинската работа по парка, като общата сума на обекта е 3 милиона и половина лева. Ще бъдат изградени зони за пешеходци, за колоездене, детска площадка, като ви за отдих и лятно заведение, където да може да се почива. Осветление с зелен плет ще бъде на ограничен достъп до охранителния канал, който също ще бъде реконструиран и въведен в вид, който трябва да отвежда дъждовните води. Около парка ще има ажурна ограда, за да все пак да е ограден и да се ограничи достъпа от извънходовете. Смятаме, че реализацията на този проект ще доведе до създаване на едни добри условия за тази високо концентрирана с живущи хора и те ще имат място за отдих в близост до своите домове. Кога трябва да приключи? Да приключи, обекта ще приключи през 2018 година. Следващата година? През следващата година, да. Очакваме така основното строителство да приключи през пролетта, а есента ще приключи, нали, абсолютно изграждането на целия парк. Той ще се намира сам? Да. Но тук границите са, тук малко по-надолу, до булевар 3 марта. А тук на това пространство ще има ли нещо? На това пространство не е. Той е извън на територията на парка и става един общ единен комплекс за отдих и за спорт, като се използват, нали, съответните игрища, които изградихме миналата година. Други паркове във Варна предстоят в края? Знаете, че има една зона, която е тук отдолу, в Младост, която е обхваната от булевард Република, Цар Освободител Иван Церов. За там също предвиждаме да бъде направен проект за изграждане на парк, който пък да задоволява нуждите на хората, които живеят в район Младост. И предстои финализиране на ПУП-а за парка в Аспарухово. А за Владиславово имате ли информация на една голяма поляна, за която сме така, за че най-вероятно ще бъде правена с спортни игрища и нещо от продължение на парка? Това, което имаме за Владиславово, приключва през тази година в бюджета на община Варна. Бяха заложени средства за направата на проект на един голям, сериозен спортен комплекс, който е, ще бъде разположен в съществуващото игрище, което е в район Владиславово. Като проектът ще включва отделни игрища за футбол, за волейбол, за баскетбол, лека атлетика и многофункционална спортна зала за целогодишно ползване по всички видове спорт на закрито. Какво
Където е стадиона. Където е стадиона, да. За там проектът ще приключи тази година и вече ще видим или следващата, или последващата година да бъде осигурено финансиране, било чрез бюджета на община Варна или под някакви други източници на финансиране. Този обект също е много важен, тъй като по този начин ще реализираме и една зона за спорт в квартал Варислава. Разкажете за квартал Максуда, там започна мащабно почистване на сметището. В квартал Максуда действително започна мащабно почистване на сметищата, които са формирани по скатовете на дерето. Това е по булевард, по трасето на булевард Левски и общината е направила необходимата организация за разчистване на тези букуци и в последваща естетизация, тъй като тези скатове трябва да по някакъв начин да бъдат да бъдат естетизирани с геомрежи най-вероятно и озеленяване. Естествено, ще трябва да бъдат направени и съответни ограждения, за да престане хвърлянето на букуци по скатовете. Нали? Не е приемливо. Това е лицето на града и особено нали, след като започне изграждането и се изгради булеварда, да бъде в този вид тази територия. Коства средства, но в крайна сметка трябва да бъде решен този дългогодишен проблем, който съществува там. Колко средства? За момента обезпечаването на финансови средства е за изхвърляне на 10 000 кубични метра. След като приключи тяхната реализация, ще бъде направена нали, подробна калкулация, и което ще бъде до края на годината и вече ще видим какви средства са необходими за следващата година. Къде отиват букуците от Куцова? Моля? Къде отиват букуците? Букуците отиват на регионалното депо. Какво пак Сако? Да, в Вагада. Нещо ново около проекта за Левски. По булевард Левски вече имаме издадени разрешителни за строеж за двата участъка. Това е първият участък е от улица Подвис до Зюмбил, където предстоят да започнат съответните строителни дейности. Другият участък, за който също имаме издадено разрешително за строеж, това е на територията на Максуда, там в момента, където се изчистват букуците. Очакваме тези дни да започнат строителните работи с направата на подземните комуникации, които са необходими да бъдат реконструирани по трасето на булеварда. Проекта, знаете, че се преработва във връзка с настъпилите промени, след като той е предаден през 2009 година и имам вече влязъл в сила общо устройствен план, има променени норми за конструкциите и поетапно не се предават от страна на проектантите отделните участъци, за които издаваме разрешително за строеж и започнем да изпълняваме строителните дейности. Това, което предстои като следващи етапи, това са започване на мостовите конструкции на булевард Владислав, на Цар-Освободител. Там нямаме отчуждителни процедури. В момента приключват оценките на засегнатите имоти и те ще бъдат връчени на живущите и на собствениците на имоти, за да може да се финализираме процедурите по отчуждаването на имотите и да имаме възможност да работим по цялото трасе на булеварда. Новият парк ще бъде ограден с зелен плет, като по този начин ще бъде ограничен достъпът до охранителния канал в района. Дерето също ще бъде реконструирано, за да отвежда дъждовните води. Строителството ще приключи през пролетта на 2018 година, а през есента паркът ще бъде отворен. Мястото ще се оформи като единен комплекс за отдих и спорт, заедно с изградените миналата година от общината спортни игрища в този участък. Парк ще се обособи и зоната между булевард Република, Цар Освободител и Иван Церов в район Младост. В бюджета на общината има заложени средства и за проект на голям спортен комплекс върху съществуващото игрище във Владиславово. Ако бъде осигурено финансиране, реализацията му трябва да приключи до 2 години. Как
както чухте от коментара на администрацията, при проектирането максимално е щадена дървесната растителност. Предвидено е мащабно допълнително залесяване. Жив плет е предвиден за ограда по протежение на канала, който ще бъде укрепен и почистен по отношение на парка във Възраждане. Кметът Иван Портних и Христо Иванов провериха спортната площадка, която бе открита миналата година, ремонтът на улица Ана Феликсова, която се намира в съседство с бъдещия парк във Възраждане. Тя е важна входно-изходна артерия към прилежащите микрорайони. В момента се подменят подземни комуникации, предстои оформяне на паркоместа, изграждане на нови бордюри и тротуари. Отделяме много време на тази тема, тъй като паркът ще се намира в един от най-големите квартали в града. Допълнителни ограждения трябва да предотвратят евентуални нови сметища по скатовете в Максуда. Това заяви в коментар заместник кметът инженер Христо Иванов. Разчистването на бурнището там продължава. Предвидените за изхвърляне 10 000 кубични метра отпадъци ще бъдат извозени до регионалното депо в село Въглен. Чуйте повече от коментара му по тази тема. Продължава разчистването на сметището в Максуда, заяви заместник кметът на Варна инженер Христо Иванов. Буклукът, който ще е около 10 000 кубични метра, ще бъде извозен до регионалното депо в село Въглен. За да се ограничи изхвърлянето на отпадъци в бъдеще, по скатовете ще бъдат направени допълнителни ограждения. Не е приемливо. Това е лицето на града, особено след като започне изграждането и се изгради булеварда, да бъде в този вид тази територия. Коства средства, но в крайна сметка трябва да бъде решен този дългогодишен проблем, който съществува там. До няколко дни ще започне строителството на булевард Левски в Варна в участъка между улиците Подвис и Зюмбул в Цветния квартал, каза още заместник кметът по инфраструктурата. Вече има издадени разрешителни за строеж и между улиците Кракра и Георги Паячевич. Там строителните работи ще започнат с подмяна на подземните комуникации. Проектът за булевард Левски все още се преработва заради настъпилите промени, въпреки че е бил предаден още през 2009 година. Имам вече казал в своя общо устройствен план, има променени норми за конструкциите и поетапно не се предават от страна на проектантите отделните участъци, за които издаваме разрешително за строеж и започнем да изпълняваме строителните дейности. За всеки един участък ще бъде въвеждена съответната временна организация на движение според работите, които се изпълняват. Като следващ етап от строежа на продължението на булевард Левски е започване на мостовите конструкции на булевардите Владислав Варничек и Цар Освободител, посочи още инженер Иванов. Там движението по двата булеварда ще бъде прехвърлено само в едното платно. Към останалите теми, благотворителен базар за книги събира средства за кабинет по химия и природни науки в Руското училище във Варна. Инициативата Есенен книгообмен се провежда за втора поредна година. Интересът към нея е голям. Миналата година бяха събрани 1600 лева, които бяха използвани за създаване на училищно радио. Вижте подробности, всички теми, свързани с образование, ги представяме като акцент в предаването по-обстойно от няколко години. А знаете, през тази и така ви запознахме и с фестивала Варналит. Руското училище във Варна Александър Пушкин за втора поредна година организира благотворителен базар «Есенен книгообмен». Той е по идея на училищното настоятелство. Книгите са в домашните библиотеки на родителите и от издателства решили да подкрепят каузата. Освен книги за читатели от различни възрасти, на базара има ръчно изработени от децата картички, книгоразделители, украси и кутийки. Интересът към инициативата е голям, а със събраните средства ще бъде създаден кабинет по химия и природни науки в училището, който ще заработи още тази година. По-малките се интересуват повече, по-големите по-малко, но и те също се спират и те също поглеждат. За възвръщането към книгата ще е един много труден процес. Много лесно ги стана така, че хората се откъснаха от книжарниците, но по-трудно ще ги накараме да влязат отново. Първокласниците са най-въодушевени от инициативата и изволнени избират от интересните заглавия. Защо реши да си купиш книжка? Интересно ми е да чета. Какво обичаш да четеш? Какво обичаш да четеш? Еми, страшни истории такива, но не смешни. Коя ти е любимата книга? Една
една книга за ние врабчетата, се казва. Училището вече може да се похвали със собствено радио, което пуска различна музика за настроение на учители и ученици. От ръководството на учебното заведение имат идея да заменят звука на училищния звънец с песен. В момента се обсъжда кой точно музикален фон ще замести звънеца. Пътуваш салон на висшето образование гостува във Варна. За поредна година на едно място се събраха френски висши учебни заведения, представители на франкофонските програми в България. Събитието е насочено към ученици и студенти. Вижте подробности. Представители на френски висши учебни заведения и на франкофонските програми в България се обединиха в инициативата Пътуваш салон на образованието, който се провежда във Варна. Идеята е бъдещите студенти да научат повече за френското образование, за специалностите и учебни заведения, както и за начините за финансиране на обучението и процедурите за кандидатстване. Към Франция има интерес, имало е, има и надявам се, че ще има още по-голям интерес. Интерес идва от там, че Франция предлага качествено образование и предлага добри условия за живот на студентите. Ние от наша страна, като институция, се стараем също така да облегчаваме техният престой и да им помагаме в целия път до заминаването им във Франция, изграждането на учебния проект и подготовката им. Медицината, архитектурата, биологията и химията са сред най-предпочитаните специалности от студентите. Татяна и Хаче са ученички в пета езикова гимназия във Варна с френски език. Скоро им предстои завършване и се интересуват от възможностите, които предоставя образованието във Франция. Защо си днес тук? За да видя какви възможности предлагат университетите във Франция, понеже уча френски език. И мислех, че ще е добра идея да дойда тук и да се запозная с кандидатстването там, общежития, стипендии и неща, които биха ме интересували. А ти? Да. Аз съм категорично ще уча в България медицина, във Варна или в Пловдив. Варна. И реших да дойда, за да видя къде, кой университет, какви възможности предлага, защото евентуално може би да реши във Франция да уча. Не знам. Образователният форум беше организиран от Френския институт в България съвместно с Френския институт и посолство. След Варна, пътуващия салон на образованието ще посети Солун, Тирана, Сараево, Нови Сад и Белград. Ученици, преподаватели и анализатори обсъждат на двудневен форум във Варна въпросите, свързани с кариерното развитие, безработицата сред младите хора. Срещата Младежко предприемачество и заетост е организирана от Сдружение Моя град и е насочена към настоящи или бъдещи зрелостници. Домакин на проявата е училище Гео Милев. С какви умения излизат младите хора от средните училища? Намират ли реализация? Има ли път към успеха? И как да избегнат безработицата? Това са част от въпросите, които обсъждат ученици от 11 и 12 клас от Варна и областта с представители на Община Варна, Бюрото по труда, Търговската гимназия, Института за пазарни изследвания в София. В дневния форум Младежко предприемачество и заетост се организира от Сдружение Моя град по програма Еразъм Плюс, а домакин е Варненската гимназия Гео Милев. Това е първата от поредицата национални срещи, чиято цел е да стимулират активното отношение на младите хора към пазара на труда и да насърчат младежкото предприемачество. Кариерно ориентиране, младежко и социално предприемачество са основните теми, които интересуват младите хора. Именно затова сме подбрали темата кариерно ориентиране, защото е много важно младият човек да бъде подкрепен веднага след като завърши своето образование при намирането на първата си работа, да избере правилната за него специалност и да се представи добре пред първия свой работодател по време на интервю, когато кандидатства за работа. Повечето млади хора желаят да продължат образованието си в България, но смятат, че няма добра възможност за реализация тук и ще търсят професионален път в чужбина. Защо в чужбина? Еми, там смятам, че е по-добре за бъдещето ми. Смяташ, че образованието е по-добре или самата реализация в чужбина е по-добре? Мисля, че в чужбина имам по-голямо бъдеще. В интернет ще бъде създаден интерактивен пътеводител за добри практики в сферата на предприемачеството и кариерното ориентиране на младежи.
Науката в служба на обществото беше темата на заключителна конференция, част от инициативата Месец на науката. Тя се проведе в Медицинският университет във Варна. В организацията се включиха и Община Варна, Висшето военноморско училище Никола Вапцаров, Варненския свободен университет, Икономическия и технически университет. Виждате цялата академична общност, институтите по рибни ресурси и по океанология, Центърът по хидро- и аеродинамика към Института по металознание, съоръжение, технологии към БАН. Науката в служба на обществото беше темата на заключителна конференция, част от инициативата Месец на науката. Тя се проведе в Медицинския университет във Варна. В организацията и се включиха Община Варна, Висшето военноморско училище Никола Вапцаров, Варненския свободен университет, Черноризец Храбър, Икономическият и Техническият университет, институтите по рибни ресурси и по океанология, Центърът по хидро- и аеродинамика към Института по металознание, съоръжение и технологии към БАН. При откриването на конференцията председателят на организационния комитет професор доктор Виолета Йотова се обърна към присъстващите с думите. Разчитаме на активното сътрудничество и съдействие на всички вас и най-вече работата за привличане на млади учени, които да могат да се развиват успешно, включително и в чужбина, но да остават у нас и да поемат щафетата на това, което до тук е направено. За заслуги бяха връчени награди от името на Съюза на учените във Варна. Със званието почетен член на Съюза на учените беше удостоен професор доктор Пламен Илиев, ректор на Икономическия университет Варна, за неговата дългогодишна активна дейност и заслуги за развитието на Съюза. Приемам тази награда като един израз на оценка за общите усилия на нашия академичен състав на Икономическия университет Варна. Това е една награда, зад която стоят сериозни резултати. Аз бих могъл да акцентирам на едно значимо нещо, което се случи в предходните години. Това е създаването на нашия научно-изследователски институт със статут на основно звено. С почетен знак на Съюза беше награден доктор Йордан Бояджиев, асистент в Техническия университет, за значим принос в работата на секция Технически науки. Нашия съюз е духовна организация. Ние съхраняваме знанието и смисъла на нашето съществуване е да създаваме знания. Ние сме един вид будители, 2 ноември, определено е наш празник. Така че пожелавам ви да запалвате добре огъня на знанието в душите на хората, с които работят, за да имаме развитие. Пленарната сесия започна с доклада «Философията и науката на инките» на Хуан Естебан Юпанки Вилелобос, поет, писател, философ, художник и университетски преподавател, лидер на индианските общности в северната част на Перу. След него председателят на научния съвет на Института за космически изследвания и технологии, професор доктор Димитър Теодосиев, изнесе доклад на тема «Настоящето и бъдещето на космическите изследвания у нас». След докладите конференцията продължи с заседания по секции – медицина и дентална медицина, икономически науки, технически науки, социални, стопански и правни науки, морски науки и технологии и океанология. И в края на днешното издание любими български произведения ще звучат пред пътниците в няколко линии на градския транспорт във Варна. Акцията «Четящ автобус» ще се проведе утре на 31 октомври от 14.30 до 16.30. Началото ще бъде поставено от централната спирка зад катедралния храм Свето Успение Богородично. В автобусите с линии номер 2241 и тролеите 838-688 ще се качват групи от ученици, които ще четат български произведения. С това се разделяме с пожелание за приятна вечер, успешна седмица, следват и почивни дни, което означава, че може би няма да има насрочени и комисии към местния парламент. Довиждане, приятна вечер!